Телевизия Европа, предаването е Свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Най-напред ще ви кажа няколко думи допълнително за тройната среща в Анкара между президентите на Турция, Русия и Иран. Вече стана дума, че този проект стартира от срещата в Астана. Има за цел да препотвърди средносрочни, а може и дори да ги определим като краткосрочни политически намерения на този дипломатически формат по отношение на Сирия, като целта очевидно е умиротворяване, а казано с други думи, поставяне под контрол, в резултат на който най-логичният резултат ще бъде оставането на Башар Асад на власт, първо, и второ, безпрепятствено развиване на турската операция в Сирия до степен, при която тя би опряла до гранични интереси на Иран и на Русия, след което Турция ще се успокои в битката си срещу кюрдите. Успокояващо ли е всичко това за Европа? Бих казал точно обратното. Това не носи никакво успокоение, защото преди всичко означава тотален срив на генералната идея, с която започна арабската пролет и по-конкретно революцията през 2011 година в Сирия, чиято цел беше свалянето на режима на Асад. След 7 години война се оказва, че Асад се е укрепил още повече. Русия е стъпила заедно с подкрепата на двете си патерици, Турция и Иран, много стабилно в Сирия. А Европейския съюз демонстративно бяга от своята ценностна и геополитическа отговорност. Странно защо, изоставяйки Сирия, оттам и Близкия изток, под политическото покровителство на Кремъл и на негови странни кратковременни партньори. Ако за Европейския съюз, обаче това не е чак толкова голяма новина, защото кризите в Евросъюза и без това се надграждат една върху друга, то голяма въпросителна е лабилното, нелогично и дълбоко непоследователно поведение на Съединените щати. Ако се вярва на новините, последното съобщение, че Вашингтон смята да изтегли своите войски от Сирия, означава, че не само Евросъюза, но и Съединените щати смятат да се отдалечат от този регион. При това положение пълновластен господар на зоната, наситена с взривоопасни сблъсъци и конфликти, ще стане от една страна Русия, в част от него Иран, а в друга част, която да поддържа амбициите на Анкара, ще бъде Турция. Кой печели от това? Във всеки случай европейската демокрация не печели, защото не е показала потенциала си на алтернатива, която може да носи реален мир и устойчиво развитие. Толкова от мен, само след секунди ще отидем с моя гост Димитър Аврамов, който е политолог и е в Свободна зона тази сутрин, към нашите анализи, като преди това ще имаме много важно интервю от Сопот. Телевизия Европа, Свободна зона, аз съм Георги Коритаров, а не Кристиано Роналдо. Отново съжалявам за което, че не съм той, но пък сега ще си говорим с Николай Новаков, заместник кмет на Сопот. Добро утро! Добро утро, господин Коритаров! Чухме, както са казали поетите, слухи, грозние, ужасние, наступай от банди красния. Това в Сопот означава така. Слухове страшни, ужасни, настъпват червените банди. Идвали ли са при вас от Пловдивската партийна организация да ви се карат? Господин Коритаров, ще моля първо за моята една минута. Вчера господин Тодоров отново по мой адрес и по адрес на общината изрече купни лепости. Но това е друга тема. Ще ви моля за по-нататък с кмета, ако имате възможност да напоканете. Толкова неща има да ви разкажем, че ви обещавам, че интересът на нацията ще бъде голям. Да.
Конкретно на въпроса, който ми поставихте, разбрах, че снощи има общински съвет на БСП Сопот. Кмета беше поканен един час преди това от новия партиен лидер, който работи в синхрон с нашите полдивски другари. Кмета му помоля да го предвържи до залата, където се провежда въпросния страшен съд. Все пак знаете, че ми страшната седмица. Там беше, присъстваше и придворния шут на Петя в Полдив, заедно с една ретроградна журналистка. Извинете, и само да питам, кой е шута на господин Гергов? Не се заслужава да му назовавам името. Това е придворния шут на Петия, казах. Да, да, добре. Да, да, на Петия, в Полдив и в областта. Той беше излагал на лист цялото ваше предаване, което му записахте предния път. И каза, че Кирил Добрев и Корнелия Нинова, след като са го прочели това нещо, и съгласно устава за уронване престижа на партията, аз от вчера не съм член на Българската социалистическа партия. Заради това интервю? Да, беше подробно прочетено вашето интервю, до дуба, до запитайка. Викам, може ли да ми дадете все пак документа, с който си ме изключим от БСП? И отвънка в последния момент придворния шут ми каза, че не съм всъщност изключен от другарите от София, аз съм изключен от местния партиен лидер, който звъннал по телефона на касиерката на моята партийна организация и според него не съм си бил плащал в съветския внос, така че от вчера аз не съм член на Българска партия, защото по телефона и без бележки за съветския внос прекратиха моето членство. Добре де. В последствие... Да. Сега, интервюто пък защо са ви го извадили като аргумент? То беше много принципно, открито, и господин Добрев е добре дошъл, и госпожа Нинова. Останах с убеждение, че за това интервю нещо сме уронили престижа на Българската социалистическа партия и затова съм изключен, но в последствие се разбра, че друга причина. Ама друга ли е? Защото аз пък ще се обида сега. Защо всъщност интервюто да не е с по-висока стойност от вашия членски внос? Има го и този момент, но там бяхте обвинени от тях, че вашето предаване не е кой знае колко значимо, но пък в същото време трябва да се обръща внимание на него. Кой го каза, да, че не е значимо? Добрев или Нинова? Не. Придворния шут вкара придворния... думите в техници. Да. Придворния шут... какви телесни форми има? Има ли привлекателен външен вид, т.е. дама ли е или не е дама? Не, парадира, че не е джендър, но той си мисли, че партията на БСП в Сопот е на баща му и каза, че още дълги години той ще трябва да отговаря за БСП Сопот. И като той е казал, това ще трябва да става близките още 20 години. Да. Всъщност, те по модела на Си Джинпин, който влезе в неограничен по брой на мандатите президентски период, така става и в Сопот. Абе, това значи, че БСП се феодализира. Ние за пореден път се убеждаваме, че наши видни партийни другари, служили в миналото явно в други системи и други служби, добре координират с някои другари от ГЕРБ, така да се каже. Вижте, нали сте чувал израза за пролетарския интернационализъм на времето? Не, го има, това си имам, да. Защо пък да го няма? Това е нещо много така убедително и очевидно дава резултати. Хайде, вас са ви изключили от БСП, ами кмета? Ами кметът просто остана като гръмнат, те го обвиняват, че и местния феодал. И 15 минути преди това да разбере, че неговия заместник ще го изключат. Кмета също фърли с нощи неговата партийна книжка, пожелал успех на другарите. Те са готови на всичко. Не е важно да се печелят избори, важно е да на някой част на интерес да защита. Искате ли другата седмица, аз ще ви се обадя допълнително, да се хванете с кмета и да дойдете в това не особено значимо предаване, да поговорим за БСП и за предложените шутове. Но ви обещавате, че ще ни дадете нашите 5 минути да ви покажем проектите, които са спечелени при правителство на БСП, при течащия покрив на читалището, предадено от министър Пламен Орешарски. Нека това да бъде... При котлите, които ни пришиват, изпълнени от цар Киро
и от неговите. Това, но ми обещавате нашите 5 минути. Имате 5 минути, след това аз имам моя час. Искате ли така? Имате 5 минути, аз имам моя час, след това да ви задавам въпрос. Да, и ще ви покажа реалното задължение на община Сопот и как е община Сопот. Страх един генерал, който имаше наблизко, който взимаше 4000 лева на ден лихвен. Добре, договорихме се, така ще бъде. Господин Новаков, искрено съжалявам, че сте изключен от тази демократична организация, каквато е БСП, заради интервю, което сте дал в нашето предаване, но така е при това лидерство и при придворни шутове, ако има такива, това се получава. Ще се видим другата седмица. Това беше Николай Новаков, бивш член на Българската социалистическа партия, тъй като от снощи е изключен заради интервюто, което даде в Свободна зона и заради подробността, че не си е плащал членския внос, ако не си го е плащал. А сега към разговора с Димитър Аврамов. Добре дошли. Добре, Сафари. Вижте каква динамика, какви обрати. Изключват се от партията заради интервюта в моето незначително предаване. Ами вижте, аз си спомням, че така последните 15 години БСП се гордееше с това, че нейните местни партийни организации са доста автономни, в тях тече идеологически дебат, в това, че всеки може да критикува ръководството, и си спомням, че дори Георги Първанов, като стана председател на партията, преди да спечели избори, да стане президент, трябваше да ходи от партийна организация на партийна организация, за да буквално да печели подкрепа. Очевидно, че за последните 15 години БСП се е променила и се опитва да се централизира. Разбира се, има области, каквато е Пловдив област, където начело на БСП не стои човек, с който има профил да гради политическа кариера, а стои бизнесмен. И сега нещата са много прости. Там, където стоят, начело стоят бизнес интереси, а няма целесъобразност, политическа целесъобразност, която е свързана с социално целеполагане, т.е. това какво да се постигне за дадена общност, да се коментират идеи, се случват такива неща. Това не е учудващо. Между другото, ето виждаме основната опозиционна партия БСП, която вместо да разгръща алтернативна визия на няколко ключови равнища и освен като алтернатива за управление да бъде алтернатива като демократично състояние на обществото, от това, което чухме, се оказва, че БСП се втвърдява в много особен неосталинистки модел като свръхцентрализирана партия, при това с жестока вътрешна цензура. Чухме от БСП, че това са най-скърцащите с зъби безпросветни русофили. В този смисъл на безпросветността, че тях не ги интересува дали в Русия управлява ляв, десен, демократичен или про-нацистски режим. Въпросът е да е Русия. И от тази гледна точка една статия-анализ на Стефан Тафров от Дневник, в който материал той казва: България затвърди убеждението, че руското влияние е много силно. Това е по повод колебливото действие на кабинета да не гони руски шпиони от България под прикритието им на дипломати. Нещо, за което Корнелия Нинова първа поздрави, безпрецедентен поздрав на опозиционния лидер към премиера. Това как ще ни се отрази? Знаете ли, понеже започнахме от БСП, това, че БСП се държи като политическо прокси на чужда държава, не е нещо ново, просто позицията беше втвърдена едностранно в тази посока в последните няколко години и, за съжаление, тя е плод на нещо друго. Българската социалистическа партия няма визия за това как да се създаде
един по един по-ляв, един по буквално социалистически модел на развитието на страната в контекста на Европейския съюз. Значи за такъв тип политическа визия се изисква най-малкото добра координация между сегашното ръководство на БСП и между предишния председател на партията, който е начело на ПЕС. Значи струва ми се ужасно странно. Ужасно странно ми се струва Позитано да има такъв кос, а именно бившия и председател да председателства ПЕС и да има всякакви логистични възможности за влияние, за организация на интелектуален ресурс, за каквото искате. Тоест БСП има директна телефонна линия с Брюксел, БСП има 4-лентова магистрала до Брюксел в организационен смисъл и нищо от това не се използва. Вместо това партията е обърната на Северо-Исток. И става все по-антиевропейска. Партията става все по-антиевропейска, но това в по-широк контекст това е национален проблем. Обаче, ако е национален проблем, с този проблем ли да си обясним едни данни, които идват, покажете, моля ви, Вести с анкетата на барометър. Ако изборите бяха сега, за ГЕРБ гласуват 26%, БСП взимат 21%, 5% разлика. Тя се увеличава, съдейки по това изследване. Ами, вижте, българската политика се превърна в тактическо сравнение на статуквото в последните 5-6 години. ГЕРБ води прагматична политика, много често сменя позициите си тактически. Кога правилно, кога неправилно. В крайна сметка няма стремеж към оценка на ефекта на политическите ходове и в тази политическа игра на политически тактики, непрекъснато така ровичкане и на надпреварване с кой политически ход ще бъде временно и конюнктурно по-печелиш в публичното пространство, БСП просто не се справя, защото партията няма дългосрочна визия за това какво да прави. При ГЕРБ има придържане към популярния тренд и формално няма отказ от визията за европейско развитие на България, колкото и те да могат да бъдат критикувани. Тоест ГЕРБ могат да бъдат критикувани за много неща, но няма формален отказ от така от посоката, в която се развива страната. Друг е въпрос каква е посоката, друг е въпрос каква е посоката на Европейския съюз. Ето казвате, няма формален отказ, но е много важно същинското поведение и сърцевината на тези политики каква е. И оттам и въпроса, променя ли се смисълът на българското членство в НАТО и в Европейския съюз, тема по която ще говорим след кратките новини.